Но сряда да чуем законодателните приоритети на парламентарните групи и на Народното събрание. В тази връзка, като омбудсман, който защитава правата на българските граждани, предлагам на вниманието на народните представители няколко законопроекта, които решават важни за хората въпроси. С законопроектите ще бъдат поправени пропуски и грешки в законодателството, които създават проблеми, които помогат хората и които са повод на многобройни жалби и сигнали, които постъпват в институцията. Не искам да бъдем възприемани като институция, която денонощно само критикува. Ние предлагаме решения на проблемите, с които се сблъскват българските граждани. Законопроектите подготвихме през месец август, през отпускарския месец август. Това е нашия труд по време на почивката, защото проблемите на хората нямат почивка, не ползват отпуска, не почиват и канторите на частните съдебни изпълнители. Турмоза, който се осъществява върху гражданите, е целогодишен. Не почиват и банките, не почиват монополните дружества. Така че и омбудсманът не почива. Той е готов да подкрепя българските граждани. Затова и не е случайно, че първият законопроект, който предлагаме на вниманието на народните представители, са промени в Гражданския процесуален кодекс, които са насочени срещу произвола на частните съдебни изпълнители, срещу проблемите, които монополните дружества и банките създават на българските граждани. Каква е картинката от жалбите и сигналите, които постъпват непрекъснато в институцията? Продадени на безценица имоти, запорирани сметки, блокирано имущество, надписани дългове. В резултат съсипани човешки съдби, разсипани семейства и много отчаян хора. Затова не е и случайно, че жалбите срещу частни съдебни изпълнители, които постъпват в институцията, нарастват всяка година. От началото на тази година до момента към мен като омбудсман са постъпили 413 жалби срещу действия, незаконни действия според жалбоподателите на кантори на частни съдебни изпълнители. Всъщност нямам приемна нито в София, нито в страната, в която да не дойдат много хора, които да се оплакват от действията на частните съдебни изпълнители. Например, в края на месец юли, по време на изнесената ми приемна в Смолян, дойде майка на три деца, едно от които с увреждане, за да се оплаче, че единственото жилище е изложено на публична продан. Тоест, тя ще загуби единственото си жилище. Също в края на месец юли, по време на моето посещение в Карлово, кмета ми връчи ето тази папка, в която излага своите оплаквания и на други кметове срещу действията на частни съдебни изпълнители, като той го е казал много хубаво в дългото си писмо до мен. Той казва: водим дела срещу частни съдебни изпълнители, но и да ги спечелим, парите ги няма. И законово няма как да си ги върне. А децата в детските градини не ядат запорни съобщения, чистотата не се поддържа с изпълнителен лист, ремонт не се прави с покана за доброволно плащане. И всичко това въпреки решението на Конституционния съд. През миналата седмица, буквално през миналата седмица, ми се обади кмета на Стара Загора с оплакване. За това, че въпреки, че има спорно вземане в съдебен процес, по което е внесъл парична гаранция, сметките на общината са запорирани от частен съдебен изпълнител. По спорно съдебно вземане при внесено пълно обезпечение от страна на община Стара Загора. Анализът на всички тези случаи показва, че освен частните съдебни изпълнители, причина за окаяното състояние, в което се намират български граждани, е
са и самоволните действия на монополни дружества, които начисляват огромни юрисконсултски възнаграждения в съдебни и изпълнителни производства, с които товарят хората, а също и на банките, които си ползват облегчена съдебна процедура да се снабдяват с изпълнителни листове срещу своите длъжници. Затова предлагаме следните промени. Първия кръг от промени са свързани с банките и са за защита на гражданите срещу облегчената съдебна процедура, която ползват банките. Това са предложения за промени в прословутия член 417, който дава възможност на банките да ползват бърза писта и без съдебен процес да се снабдяват с изпълнителни листове срещу своите длъжници. Като предлагаме на народните представители два варианта за решаване на този проблем. Първият е по-радикален, чрез отпадане на възможността банките да използват този облегчен съдебен ред. Вторият вариант е по-балансиран, като предлагаме длъжника да има възможност да избира дали спора му с банката да мине по дългата съдебна процедура или да се ползва от краткия ред, защото съдебният процес трябва да бъде отбелязано, ще натовари длъжника с допълнителни такси, лихви, плащания за вещи лица, юрисконсултски възнаграждения, адвокатски хонорари и прочие, в резултат на което дългът нараства в пъти. Втория кръг от промени са насочени към защита на гражданите срещу монополните дружества, срещу държавните и местните органи, срещу редица институции, които в съдебни производства и в изпълнителни дела се начисляват огромни юрисконсултски възнаграждения. Става дума за минимум по 650 лева, които всяко монополно дружество, агенция, но и НЗОК, кмет, областен управител, министър, не пропускат да си поискат от длъжника в съдебно производство и после да си ги търсят чрез частен съдебен изпълнител, като там добавят още по 350 лева. Трябва да се отбележи, че юрисконсултите на всички тези структури, на монополните дружества, на областните управители, на кметовете, на министрите са на заплата. Така че е некоректно и на ръба на закона да искат огромни юрисконсултски възнаграждения за служителите, които и без това получават заплата. Така че предлагаме промяна на член 78 алинея 8 в Гражданския процесуален кодекс с отпадане на възможността монополни дружества, държавни и местни органи да искат в съдебен процес от длъжника да плаща юрисконсултски възнаграждения на техните юристи. Какво предлагаме по отношение на частните съдебни изпълнители? На първо място ще настояваме чрез законодателните предложения длъжника да има възможност да обжалва оценките на недвижимите имоти, които се изнасят на публична продан. Сега жалбите, които получаваме от хора, чието имоти са продадени на безценица за жълти стотинки, са стотици. Имотите на хората биват продадени на публична продан за без пари и те оставят да дължат цял живот. Предлагаме също така да бъдат актуализирани законовите текстове, които регламентират така наречения несеквестируем доход. Това са парите, които се оставят на длъжника да преживява все пак, плащайки си на кредитора, бил той банка, фирма за бързи кредити, монополно дружество. Сега текстовете, които уреждат размера на този доход, са морално устарели. Те са от 2008 година и са пресметнати върху размер на минималната работна заплата от 220 лева. Освен това, напоследък имаме и множество жалби за случаи, при които частни съдебни изпълнители запорират суми по сметки в банки, които суми са от изплащане на социални помощи, на социални обезщетения, на издръжка, на майчинство, а също и средства от пенсии и от заплати, които са на минималния размер. Така че предлагаме с
законодателни изменения, тези лоши практики да бъдат прекратени. Предлагаме по повод на жалбите на кметове при запориране на сметки на общини да не се налагат запори върху средства от публично-правен характер. Тоест парите за детските градини, за училищата, за социални дейности, за социално подпомагане, за здравеопазване, които харчи общината, да не се пипат. Предлагаме да се намали размера и на самите такси, на частните, които събират частните съдебни изпълнители. Предполагам, че сега ще покажат слайд или той вече мина за това как нараства един дълг от 100 лева. Често той надхвърля 1000 лева, като причина за това са не само таксите, които събират частните съдебни изпълнители, но и основно юрисконсултските възнаграждения, които претендират монополните дружества, банките или различните държавни органи. Ще настояваме с законодателните предложения таксите на частните съдебни изпълнители да не надхвърлят размера на дълга, а също така в срока за доброволно изпълнение, ако длъжникът плати, да се събира една трета от размера на такси. Като тук също ще предложим два варианта. Втория вариант е размерът, който е по-радикален и който е по-справедлив според мен като омбудсман, размерът на таксите, които начислява частен съдебен изпълнител, да не надхвърлят половината от задължението. Например, при дълг от 100 лева, това, което може да се начисли частния съдебен изпълнител, да бъде максимум 50 лева. Предлагаме с законопроекта да бъде въведена пропорционалност между изпълнителните способи и размера на дълга. Сега много често за един дълг, например, от 200 лева, освен запор върху трудовото възнаграждение, се налагат запори върху всички банкови сметки, се налагат запори върху движимите вещи, върху автомобила на длъжника, а често се налага възбрана и върху неговото жилище, тук има и случаи и върху всички земеделски земи. Нали разбирате, че по този начин длъжника се натоварва с допълнителни такси, защото всеки запор, всяка възбрана е такса за частния съдебен изпълнител, а от друга страна се блокира изцяло неговата дейност на длъжника и неговия живот. Предлагаме също така да се подобри призоваването, защото в част от жалбите хората се оплакват, че са научили за това, че са длъжници, а често и че жилището им е продадено в изпълнителен процес, когато са дошли принудителни да ги извеждат от него. Просто се събуждат една сутрин с продадено имущество. Това са промените, които предлагаме по отношение защита на гражданите, от частни съдебни изпълнители, от бързите процедури и привилегии, от които се ползват банките и от монополните дружества. Следващите законодателни предложения предлагаме промени в закона за кредитирането на студентски докторанти. Това е мой ангажимент, който поех към студентските съвети по време на тяхната годишна среща, също и към младежки неправителствени организации. В момента това е закона, който регламентира кредитите за образование, за такси и за издръжка на студенти и на докторанти. Предлагаме лихвите да бъдат намалени на половина, тавана на лихвите да падне на половина. Сега е 7%, което на практика си е стандартната лихва, от която се ползват всички граждани. Да стане максимум 3% и половина или изобщо лихвите да отпаднат. Защото тези кредити са 100% гарантирани от държавата. Риска на банките е минимален или по-точно изобщо не съществува. По време на срещата с студентските съвети, а и в предни срещи мои с доброволчески организации, с младежки организации, поех ангажимент да участвам в подготовката на законопроекта за доброволчеството.
През месец август с моя екип подготвихме законопроект за доброволчеството, в който сме използвали както най-добрия европейски опит, но и сме взели предвид всички предложения и забележки, които са правени по време на многобройните обсъждания на тази тема. Факт е, че за този законопроект се говори от повече от 5 години, че различни парламентарни мнозинства си намират различни причини да не го приемат, но то е важен, защото ще стимулира, ще подкрепи хората, които искат безвъзмездно, доброволно да помагат и ще стимулира съпричастността и добротата в обществото. Подготвили сме предложения за промяна в Закона за управление на средствата от европейските фондове. До институцията Омбудсман постъпиха множество жалби от бенефициенти, от земеделски производители, от физически лица, които кандидатстват за отпускане на средства по европейски фондове, като те се оплакват от прекомерно високите съдебни такси за обжалване на решенията на решаващите органи. Става дума за това, че за първи път се налага задължение на жалбоподатели в административни производства да внасят 4% такса върху така наречено материалния интерес по съдебното дело. Само че ако в гражданския процес делата наистина имат материален интерес, в административния процес се обжалва административен акт. И отмяната на административния акт не води пряко до издаването на положителен такъв. Давам следния пример. Ако на един гражданин му е отказано кандидатстването по проект за 500 000, от които неговото съучастие, съфинансиране е 250 000, съдебната такса срещу отказа ще струва на жалбоподателя 20 000 лева. Ако той спечели делото, е възможно административният орган отново да му откаже на друго основание. Той ще трябва да внесе още 20 000 лева и така до безкрай, без никаква сигурност в крайния резултат. Разполагам с едно съдебно определение, с едно разпореждане на административен съд в град София, в който наистина тук има, както се оказа след това, и явна фактическа грешка. Съдът е определил на жалбоподателя да внесе 62 милиона 566 хиляди лева. Всъщност коректното число след поправката е 62 566 лева, но съгласете се, за съдебна такса срещу административен акт, че това е прекомерно завишен размер. В крайна сметка по този начин се ограничава достъпа на гражданите до правосъдие. И на практика отпада съдебния контрол върху дейността на органите за управление на средствата по европейските фондове. Тяхната дейност става безконтролна. Петия законопроект, който предлагаме на вниманието на народните представители, всъщност ние ще го представим преди това на Министерство на труда и социалната политика и на Министерство на правосъдието, е връзка с предстоящите промени в Семейния кодекс. Още в встъпването ми като омбудсман в този момент получавам многобройни жалби срещу проблеми, които възникват с режима на осиновяване, оспорване на произход, родителски права, родителски конфликти. И тъй като в момента очаквам даже още днес на сайта на Министерство на труда и социалната политика да бъде обявен за обществено обсъждане законопроект за промени в Семейния кодекс, ние сме подготвили наши предложения, които ще предоставим на двете министерства, в които настояваме за следното. Освен готвените от министерството промени в осиновяването, които ще централизират органа, който ръководи процедурата, ние ще настояваме за контрол върху този процес, защото даже и да се централизират
осиновяванията, не трябва да се стигне до това, че да се централизират проявите на корупция, които сега са децентрализирани. Така че контролът в тази много деликатна дейност трябва да бъде ясен и регламентиран в закона. Ще настоявам